Не качвам поради причината, че филмора ми прави някакви проблеми, перо, сол. И значи, а не мога, не ми експортва видеята, не ми ги сейфа, не ми ги експортва. Стига до 5 и след това спира. 100 000 пъти пробвам и така нататък, но не став и не ставам. Трябва да пишете ми долу в коментарите някаква програма, с която да обработвам видеята си, защото имам толкова идеи, съм снимала толкова идеи за Back to School и супер и вечерни и толкова видеа като цяло съм снимала и не мога да ги скача и не усе да тусвам. Затова пишете ми, моля ви, в коментарите. Да, а именно, да, разбирате ме. Това, което искам да ви кажа, абонирайте се за каналът ми, може би днес няма да има кръгче. Да се абонирате и пишете долу в коментарите програма за обработка. Аз ще се пробвам с Viva Video, въпреки че Viva Video не ми харесва, но заради вас ще трябва да се пробвам.